Има моменти, в които просто усещаш, че нещо трябва да се промени. Не заради оценките или заради мнението на другите, а заради теб самия. И идва момента, в който си казваш: този път ще бъде различно. Този филм не е спомен. Това е покана за действие, за участие, за промяна. Защото лятото още не е започнало, но вече знаем, че всички ще бъдем по-щастливи. Проектът Водни приключенски игри за младежи не търси шампиони, търси хора. Хора, които искат да се движат, да излязат от задъхания ритъм на града, от екрана и от апатията. Здравословният живот не започва с фитнес карта. Започва с разбиране, че тялото ти не е враг, който трябва да контролираш, а дом, за който трябва да се грижиш. Движението не е наказание, то е свобода, а храненето не са само калории. Това е грижа за ума, за кожата и за твоето настроение. Ще говорим за това с гордост, че сме стигнали до тук, за да разбираме себе си. Само като се сетя, че миналата година лятото гладувах, защото си мисля, че така ще отслабна и че ще бъде по-здравословно, но след като почнах да ям балансирано, ще чувствам доста по-добре от преди. В принцип храната не ни е враг, както спорта не е мъчение. Позитивната среда не означава винаги да си щастлив. Тя означава да можеш да кажеш: не ми е добре днес и никой да не те отхвърли. В нашите игри няма непоправими грешки. Има възможности да пробваш пак, да се усмихнеш, да намериш своето място и да помогнеш на другия да намери своето. Толерантността не е лозунг на плакат. Тя е когато виждаш, че някой не прилича на теб и го поканиш до теб. Когато споделиш последната си хапка или го изчакаш, вместо да избързаш и тръгнеш сам. Това научаваме не от учебник, а от ситуациите, които преживяваме всеки ден. Ако ви момичета не ме бяхте изкарали навънка, ще си скръвам в TikTok по цял ден да си мисля, че ми е добре. Аз винаги свикнах да бъда сама и сега, като ме поканяха в отбора, за първи път се почувствах включена в нещо. Аз пък, когато съм тук, усещам, че има място и за мен и че трябва просто да съм себе си. Нашият проект няма да промени света, но ще отвори прозорец, през който може да надникнеш и да видиш, че си повече отколкото вярваш, че имаш място и че тялото ти заслужава движение. Всеки принадлежи към общност, в която няма нужда да се доказва. И да бъдеш точно такъв, какъвто си. Здравето започва с движение, но израства в среда на приемане, а когато си част от общност, в която няма нужда да се доказваш, тогава започва истинската промяна.